И ние за ЦСКА трябваше да говорим, че нищо не се чува от този отбор, откакто започна тренировъчния процес. От време на време някое друго съобщение, с няколко човека са се разделили. Дайте 2-3 снимки, тренираме, всичко е наред, добро настроение сме. Един палец нагоре покажете. Нещо, което да... е така, да се сетат червените фенове, че този клуб все още съществува и нещо се работи вътре в него. Да, има някаква активност на стари снимки. Разчитаме, познайте сега този матч от кой е, тия футболисти откъде играят, ама все ми се струва, че влезки в тази ситуация, в която е, впрегнати са абсолютно всички сили в клуба, феновете да са заедно с отбора, с клуба, дори вътрешни и външни сили са спрегнати и някаква енергия тече от едното на другото така, место. Така както приемал Томислав години наред се е чудил и борето, нали, за Левски. Абе, как може 20 различни треньора, 5 различни ръководства, нали? И да играят едно и също. Да, нали? Едно и също. И да падат последната минута. Така. Е, това е значи явка. Аз съм започнал да занимавам с Ресор ЦСКА 98 година. Първата година, 97-ма, като почнах, се занимавах с миньор Перник. Това ми беше ресорен отбор, като моха. Ма ходиш ли на мачове? Ходих, да. Ходиш, но оцелял си? През две седмици, да. 98-ма започнах се занимавам с ЦСКА. И от тогава, колко ръководство на ЦСКА смени? Защото тогава беше още мултигруп, па дойде Любо Пенев, па дойде... 7 или 8. Господина от Дубай, па Томов на два пъти, па Прамот Витал... за неко месеца беха ония манджукови, патитаните. Значи така. Грише га така. И два дни продаваш на пули. Едно и също, бе, брат. Това беше втория ордак на Томов. Той беше на Томов. Сетих си за него. Едно и също, бе. 22 години. 98-99, като съм почнал, тогава още се водеше горе поделение. 32, как беше му, забравих номера на Панчарево. 32-800 мече. Нещо 32. Беше в база. Отиваш, не може. Чичо Митко ни гонеше там журналистите с такова, их пращаше да ни, с едни пушки там да ни тепат по то, храстите. Пише стрелби семейство на Божиев за шоу. Значи това е... имаше стрелбище там. Явка, 22 години бе, човек. Портала, да, едно и също. Ама няма, по-модерно ръководство няма. В ЦСКА аз съм се уморил от затворения характер на този клуб и той не е към сегашното ръководство. Това аз ти изборих 8 ръководства и, проблема, и не знам си какво. Проблема е в критичността. Разбираш ли? Защото нямаме някаква умерена критичност. Или имаме никаква. Всичко е червено, розово и прекрасно. Или всичко е сринато с земята. Умерената критичност е много важна, за да може да се развиваме по някакъв нормален начин. На времето един ръководител на ЦСКА беше казал: спокойно бе, фенове на ЦСКА няма къде да мърдат. Ние сме ЦСКА и Левски. Каквото и да правим, да не правим, те паща си фенове на ЦСКА. Да, е, това е супер грешно мислене. Грешно е. Те за това страха. Те за това хората страха да идват. Да. Просто идват. На времето 80-те години, когато от чуждестранен европейски футбол имаш досек, като два пъти в годината ти покажат някой мач по телевизия. Финала на Купата на шампионите. Изрезката от вестника, на края, на последната страница на вестника, някой... някоя снимчи се за нашия албум, значи, класирането и това е. В тази връзка Левски, само за 3 месеца в тоталната криза от февруари, преди пандемията, Павел Колев обяви сигнал тревога, няма пари. За 3 месеца Левски роди сигурно над 30 супер креативни идеи. Абсолютно. Супер креативни. Ма няма кой да го отрече това нещо. Които донесаха... Не, друго искам ти кажа, това, което ти казваш. Не казвам. Само, че го направиха, когато ножа реже кокала и вече фалита дебне е тук. А 10 години. Това ще дойде, че даде пари, жоя, не. Ако сега не разберат, че сами трябва да си изкарат парите и да с кеф да ги изкараш от фена парите, да ти ги даде така и да му е кеф, няма кога да стане. И да се смени този модел. Щом говори, че 22 години едно и също. Защото и Левски едно и също било. С леки така периоди на... Да, той като извареното положение. Леко разхлабваме мерките, после ги затягаме. Сега в Левски не винаги в тия години е било затворено. Защото когато беше Сираков, когато беше с Стоилов, извинявай, Мари Стоилов си имаше назначен седмицата преди мача. Мари говориш всеки ден, бе, бъде. Всеки ден говореше. Чакайте да свърши. Всяка тренировка. След всяка тренировка, ако има журналист, той се спираше там пред... Абсолютно. Не, бе, в ЦСКА е имало преса, журналиста, който всеки ден ходеше с микрофона. И в ЦСКА е имало през годините отворени по подобие на Мари журналисти. Между другото, Любо Пенев, докато е бил начало, винаги говореше, па би сега и круши жа преско. Но говорим ето за от 3 месеца, братче, жив ли е този отбор? Живи ли са, бе? Поне е прав, като да непрекъснато дудне за инициативи, нали, на феновете. Ето това е Томето, дето го каза преди малко. И сега, явно да може, да, може. На принципа, то нали, няма да има публика. Неко месеца, какво да ги копкаме? Обвинява и двата отбора. Сега Левски са в повече от огромна нужда от своята публика.
Па да кажат някаква инициатива да подфанат. Да се обединят, може би, с другия гранд, с другите грандове.